Окръжна прокуратура Враца е внесла за разглеждане в съда обвинителен акт срещу двама младежи на 22 и 24 години от Хайредин. Повдигнатите им обвинения са за отвличане на мъж по особено мъчителен и опасен със здравето му начин, отнемане на чуждо моторно превозно средство и вещи, както и противозаконно унищожаване на чужда движима вещ. Инцидентът стана на 18 декември миналата година. Вечерта на 17 обвиняемите отишли на дискотека в Козлодуй, където консумирали алкохол и останали до сутрешните часове. Към 8 часа те се обадили на таксиметров шофьор да ги закара в Хайредин. По време на пътуването по-младият наредил на водача да му даде ключовете от колата и да се премести на другата седалка, за да може той да управлява таксито. След отказ с довод, че това е такси и е служебно и не може да се предоставя на други за ползване, обвиняемият му нанесъл два удара с ръка. Пострадалият направил опит да избяга, но не успял, тъй като бил хванат от другия пътник. Възползвайки се от безпомощното състояние на таксиметров шофьор, единият от обвиняемите запалил двигателя на колата и потеглил рязко в посока Ботево. По време на пътуването водачът е бит. После младежите спрели таксито на около 20 метра от язовира до селото, който по това време бил заледен, и опитали да бутнат шофьора към водата. Той обаче успял да се задържи на повърхността, тъй като ледът не се счупил. След това отново бил завлечен в автомобила, с който се насочили към Хайредин. Междувременно обвиняемите изпочупили таксито и издевателствали над шофьора, като го бутали в ледено-студената вода на реката. Впоследствие те изхвърлили в реката мобилния му телефон, завързали го за задната дясна пружина на колата и започнали да го влачат по пътя. Мъченията продължили, докато горивото свършило. Зарязали колата, като откраднали оборота от таксито и бижутата на жертвата. Около обяд пострадалият бил открит от случайен минувач, който сигнализирал органите на реда. Вследствие той бил транспортиран до врачанската болница, където преминал продължително лечение. Разпитани в хода на досъдебното производство, двамата младежи не се признават за виновни и отказват да дават обяснения по случая. Предстои насрочване на дело в съда.